И сега те каня да се настаниш удобно. Най-добре в седнало положение. Вдишай дълбоко и издишай. И започни да потупваш и да повтаряш на глас или на ум след мен. Започваме, като потупваме по страничната част на дланта. Въпреки че много често изпитвам неувереност и се съмнявам в себе си и своите способности, аз приемам и обичам себе си. Въпреки че често не правя нещата, които искам, защото нямам увереност и вяра в себе си, аз избирам да се приема във всеки един момент. Въпреки че има неща, които искам да постигна и знам, че мога да постигна, но нямам увереност за това, и продължавам да си разказвам стари, ограничаващи истории и вярвания, като това, че няма да мога да се справя или нямам нужната увереност. Въпреки това, аз избирам да пусна тези истории. И избирам да изпратя лечение в моментите, когато те са започнали. И избирам да приема и да простя на себе си и на всеки, който има връзка с тези стари истории. Потупваме на върха на главата тази неувереност. Началото на вежите. Тази неувереност, която имам в себе си. Отстрани на окото и в собствената си стойност. Под окото и в своите възможности. Под носа тази неувереност. Под долната устна и това съмнение. Под ключицата, че няма да се справя. Потупваме 4 см под мишницата и няма да ми се получи. Потупваме палеца и не мога да го направя. Показалеца, колкото и да искам. Средния пръст, защото за това е нужна увереност. Безименния пръст, а аз я нямам. Котрето и постоянно се съмнявам. Потупваме на върха на главата тази неувереност. Началото на вежите. Тази неувереност, която изпитвам. Отстрани на окото. Усещам я в тялото си. Под окото. Усещам я как ме стяга. Под носа. Усещам я като блокаж. Под долната устна. И ме спира. Под ключицата. Пречи ми да действам. Под мишницата. И да правя нещата, които искам.
Потупваме палеца. Липсата на увереност. Показалеца. Не ме кара да се чувствам добре. Средния пръст. И ме потиска. Безименния пръст. И спирам да мечтая. Котрето. И да действам. Потупваме на върха на главата. Това, че усещам неувереност, началото на вежите, в собствените си способности, отстрани на окото, май не ми помага. Под окото, даже ме кара да се чувствам още по-зле. Под носа и още повече се съмнявам в себе си. Под долната устна и засилва притесненията ми. Под ключицата и тревогите. Под мишницата и още повече се спирам да действам. Потупваме палеца. Тази неувереност. Показалеца. Избирам да я пусна. Средния пръст. И си позволявам да пусна съмненията. Безименния пръст. В собствената си стойност. Котрето. И способности. Потупваме на върха на главата. Избирам да се освободя от чувството за неувереност. Началото на вежите. Позволявам си да пусна неувереността. Отстрани на окото. Защото когато изпитвам тази неувереност, под окото не правя нещата, които искам. Под носа. Затова избирам да я пусна. Под долната устна. И на нейно място каня здравословната увереност. А сега, докато потупваш под ключицата, те каня да включиш въображението си и да започнеш да изграждаш своята най-уверена версия. Представи си, че пред теб стои твоето по-уверено аз. Наблюдавай го. Как изглежда? Какви дрехи носи? Как върви? Каква е позицията на тялото? Може би малко по-изправена? Продължавай да наблюдаваш как твоето по-уверено аз се движи в пространството. Виж уверената му походка, уверения поглед. Виж как с лекота общува с другите, как се смее и сияе. С какво тази твоя по-уверена версия е различна от теб? Може би тя вярва в собствените си сили, излъчва щастие, хармония, стои стабилно на земята, уверена е в своите решения и действия. Харесва ли ти този образ?
А сега си представи как се сливаш с тази по-уверена твоя версия. Погледни през очите й, усети през сетивата й. Почувствай какво е да си по-уверен в себе си и да вярваш, че заслужаваш и че може с лекота да постигнеш всичко, което искаш. Позволи на увереността да те прегърне и се вземи от нея толкова, колкото имаш нужда. Остани в тази прегръдка толкова време, колкото имаш нужда. Позволи си да усетиш нейната сила, топлина и магия. А сега, от позицията на твоето по-уверено аз, се запитай, какво искам да постигна? За какво не ми достигаше увереност? Какво отлагах? Какво не започвах? Продължавай да усещаш увереността в себе си и помисли, каква е първата и най-малка крачка, която можеш да направиш в посока случването на твоето желание. А сега благодари на себе си за това, че си позволи да срещнеш своята по-уверена версия и да се слееш с нея. Вдишай и издишай дълбоко. И нека продължим да потупваме по следващите точки. Потупваме под мишницата. Сега избирам да действам с увереност и вяра. Потупваме палеца в собствената си стойност. Показалеца и способности. Средния пръст. Усещам увереността в себе си. Безименния пръст. Искам и продължавам по моята цел. Котрето. И вярвам, че мога да постигна всичко. Поеми дълбоко въздух и издишай. Прегърни се. Дай си няколко минути за интеграция. Благодаря ти, че споделихме тази тест медитация заедно.